Вараман, виждам, че настъпва сцената. Вараман първи и сам втори. Окей. Искам да извикате силно за Вараман и за Иса. Ти казваш да те първи или втори си да си? Аз съм втори, брат. Ти си втори, брат? Добре. Няма значение, той стъпи първи на сцената, брат. Ти си първи, брат. Аз съм първи, брат. Добре дошъл, брат. Чакай, пита! Йо! Извинявайте! Нямам опит с микрофона. Обаче сега ще ви кажа, че чувството си е много добре пред теб. Всички хора сте дошли тук и се хепсте и пак ти главите и се хепсте, да. Ти кой си? Някакъв сектор си, да. Пресизориш тук да направиш, искаш графис, да скараш някой патъл, някой руски, после да кажеш, че ще надел. Аз няма как да стане това. Защото се забравя, аз съм на много нива. Тази чук си гласа, да, сега ще го кажа. Тъй, че направо да ви изтуша. Искате като круша, някой да ви излезе тук, сега да ме облъскам. Няма как сега, няма да ви облъскам с спирата, която в лявата ръка тръскам. Защото ви казвам, да, малко съм пиян, обаче ще не е влея, враждато винаги засням. Не съм сега, да, вие дихате нама. Не съм ял, като истински шаман. Обаче ти замислиш, че тук си на върха, сложил една бира в ръката си, а може да завреш ти. Не знам за какво, просто рапирам. Не мога да се спирам, защото не мога да контролирам. И ти си си ми един вибратор, защото ти викат и ти варнаш ли манипулатор. Окей, много силно изиките за тези две манячета, айде! Нека да дадем шанс сега на журито да се изкаже. Първи безимката. Моето мнение е, че матчът е хикс, трябва повече да се постарайте. Кажете лото, Варнаман. Всички ли сте за хикс тук? Right, two! Вие знаете ли сте? Сега той ще е първи бат, айде. Само секунда. Искам всички участници да ви обясня само за секунда. Всички участници, когато рапирате, искам да държите микрофона е така. Не е да го заглушавате, да има разстояние, да не е прекалено близо, за да може да се чуват ясно думите ви. Иначе когато сте е така и когато сте в хъса, с музиката не се разбира. Мерси, че обясни! Дигнете шуме! Братле, тук просто размажа, защото курите даже няма да ти пуснат и на плажа. Тук родители, всичките са зрители, просто ще припадаш ти от това. Няма да ти кажа какво става и сега. Никога не съм бил наработал, не знам за какво става въпрос. Обаче мисля, че тук да прави пред всички на толкова жалък и прост. Може да ме гледаш като напушен, защото си обушен. Чакай тая шапка, разсъдната папка. Подари ми я ти на мене, защото няма време. Благодаря. Айде, абсолютно! Давам микрофона на Варнаман за връщане малко пинг-понг топчето. Айде, дай. Моята шапка, защото иначе щях да заспа, защото разбираш като някакъв дядка. И
казвам, трябва да те чуя какво ми говориш, иначе не знам какво ще ми сториш, иначе не знам как да не го направя, брат, ще ти разпоря краката, ще ти разпоря главата, влизам сега, съм на други нива, брат, влизам сега, аз съм пълен гад, брат, влизам сега, влизам ги, пак, дай ми тук апарата, дай отида, не е моята шапка, обаче сега ти ще си платиш датка, давай сега, бягам от тук, ръчатка, е твоя мозък е клоу, влизам сега, искаш ли някакво шоу, Варна ман, ти ми история е мой, няма как да стане тук, де е твой, всичко си е както си искам, влизам си го правя, просто не, изобщо не се стиска, просто не замислям си пълен злодей, Варнаман. Дайте сега да дадем шанс на журито да каже Ватко какво ще продължаваме напред или ще продължаваме назад, не знам. Дайте да видим кой ще е първи от журито. Давай Гера, ти си Ватко, ти си. Пичове, много добре влизате и двамата, обаче не е никакъв хъс на това, но чувството, че се опитвате да пръснете, ама не си давате изор даже. Не знам, това, аз чух повече от този пич в финала, не знам как се каже брато, но те чух повече отколкото чух него. Той имаше волно, нищо не разбрах, нищо не чух. Гласувам за тебе. Окей. Аз съм на абсолютно същото мнение, като Герата, извикайте силно за клуб Руби! Двойка за Иса, да видим Иса. Йорго. Добре, значи Иса продължава напред. Продължаваме с следващия батъл. Извикайте силно сега за двамата пичове, айде, дай!